Опенхаймер беше първият. Осъзнаваше, че силата в ядрото на атома може да освети света или да го унищожи. Are we saying there's a chance that when we push that button, we destroy the world? Except it's the most remote possibility. How remote? Chances are near zero. Near zero. Хиляди жертви по-късно човечеството узна това, което Опенхаймер беше открил. Човечеството нямаше никога да допусне отново атомът да убива. Или може би щеше. За радиоактивният облак нямаше граници. Чрез дъжда влизаше в почвата. Оттам в растенията. Във възрастните. И оттам в най-рисковата група. Бебетата. На някой им се размина, не и на него. Беше твърде малък, за да осъзнае, че му е дадена мисия по-голяма от него самия. Да осъзнае, че беше... момчето на Чернобил. С мен се свърза брокерът Нейчо Нейчев. В събитието си събиращи брокери и купувачи от различни градове ме помоли аз да кажа кауза за дете, за което да бъде събрана сума. Разказвам му за бебе Боянислава, с късани важни нерви и прекъснати възли. Сега, тук, както знаете, имаше едно Help Karma, където да. Много хора пращаха някакви пари и се оказа, че хората просто си купуват... с тях са облагодетелствата лично. Смисъл, купуват си коли, почивки и така нататък. И понеже нямам доверие в никакви такива каузи, и се свързах се с Станислав Цанов. И защото му казвам, нали, постоянно помагаш на някакви хора. Процент от печалбата от събитието аз ще я даря за кауза, която той ми посочи. И в същото време се свързах и с хората, които организират тая кауза. Оказва се, че те са пак някакъв сайт, някаква платформа. И му казах, викам да не стане като тия с Help Karma, защото ще е много гад. И той казва, не, колко каузи съм минал през тях, всичко е по този начин, по който си е описал. Бебе Боянислава. Боянислава на 11 месеца с акушерска парализа. Боянислава се нуждае от спешна операция, трансплантация на нерв, която струва 50 000 лева. Така че сега ще отидем, ще сложим на дата бара по една такава кутия и се надяваме да помогнем на хората, защото всичко е окей до момента, в който няма дете, което страда. Има ли дете, което страда? След събитието на Нейчо се случват две чудеса. Първо, Нейчо ми показва, че в тези кутии са събрани 10 000 лева, които са вече изпратени. Но другото, появява се частен дарител. Анонимен бизнесмен, чието име може би някой ден ще разберете, е дарил оставащата сума. Още няколко десетки хиляди лева. И така парите за операцията на бебенцето са вече събрани. Създаването на материала не е просто разказ на една история. Този клип е личен. Аз съм роден април 1986. Чернобилският ужас се случва април 1986. Тоест, неговата история можеше да бъде моят. Аз можеше да съм недорасъл и с неразвити органи. Не знаем защо на него е дадено този кръст да носи. Може би защото има сили да устои на тежестта му, за разлика от нас. Но неговият кръст е ядрен и започва преди почти 4 десетилетия така. В
Внезапен скок в захранването води до експлозия в реактор 4, освобождавайки оттам радиоактивен материал в атмосферата. Деветдневния пожар, който се чудят как да изгасят, изхвърля радиоактивни частици, които ветровете поемат в посока Европа. Кръщават екипите за спешно реагиране. Ликвидаторите. Като ги пращат да оглеждат и потушават доколкото могат щетите, дори с цената на собствения си живот. Радиоактивните утайки пътуват в три основни облака към Европа. Горе на север, към Централна Европа и долу към нас. Radiation levels in at least half a dozen countries are 3 to 20 times above normal. Йод, който единствен може да защити до някъде организма, е даван на децата и в двата строя. Where a crash program was launched to provide anti-radiation medication for children. Precautionary doses of iodine solution were being given to all those under 16. Дългосрочното излагане на радиация е най-добрият приятел на карциномите и измененията на дълбоко генетично ниво. Не знаеш къде ще те удари, но със сигурност знаеш, че ще те удари. След бедствието е създадена зона на изключване около атомната електроцентрала в Чернобил. Зона, която обхваща приблизително 2600 квадратни километра. Изнасяме ви. Уж за 3 дни, но всъщност до живот. Самата площадка на реактора е затворена в бетонен саркофаг, известен като укритието, за да задържа радиоактивните материали. The 20-mile no man's land was evacuated nearly 30 years ago. Drive to the center of the zone today and you'll see a massive structure that appears to rise out of nowhere. Но докато на изток комунягите преминават от пълно отричане на катастрофата, в крайна сметка перфектната комунистическа система е невъзможно да създаде такъв гаф. През абе, има нещо, ама не е сериозно. До невъзможността вече да крият. То в България дори ги бием. Като не просто с дни тези от върхушката и семействата им приемат йод и ядат специални храни, ами дори карат простолюдието да манифестира под първомайския чернобилски дъжд. По време на аварията за 50-тина души от Политбюро се готви вкъщи. В ресторантът на хотел Рила по списък се хранят топ 250-те големи клечки в България. Карат се водоноски, прибрани са всички зеленчуци и меса. Доставят си агнешко специално от Австралия и Нова Зеландия. Но какво значи всичко това за народа? За манифестиращите, за раждащите по това време? Истината е, че просто не знаем. Защото статистика умишлено не е водена. Да не изложим партията майка. Може да съдим по аномалиите в животния около Чернобил. Така че когато родителите на госта ми и двамата здрави, прави хора без никакви физически проблеми в генерациите и от двете страни, когато те питат докторите защо сина ни не расте, получават отговор с една дума. Радиацията. Днес той имаше всички причини да се е отказал. Да живее изолиран живот на социални помощи. Отказва. И идва да ни каже какво е да го носиш този ядрен кръст. Да ни даде надежда. Да ни разкаже историята за момчето на Чернобил. За момчето на Чернобил. Каналът, който гледате, клиповете са демонетизирани от секундата на тяхното качване. А клипове като този не трябва и няма да бъдат спирани за никаква моя реклама. Фланелки? Не! Мърч? Не! Промокодове за какво ли? Не, не, не! Тоест, единственият начин каналът да съществува е чрез своите абонати в платформата Patreon със скромен дан месечно. Бъдете част от нея! Страшно е как цялото съществуване на човек може да бъде променено заради органче с големината на грахово зърно. Тежи точно половин грам и създава хормона на растежа – хипофизата. Когато предобри със създаването, това е болест. Нарича се гигантизъм и акромегалия. Преди тези хора са били буквално излагани като животни в цирковете. А доскоро ги виждахме и в кетча. Но има и друга крайност. Тази, когато граховото зърно хипофиза
откаже да работи. Без растежен хормон не могат да се доразвият органи. За ръста да не говорим. И радиацията според докторите на Бойко точно това е направила. Годините минават, той не расте. И понеже не могат да му засекат проблема на време и да му бият външен хормон, има риск костите да се калцират. И тогава единственият ефект от предобряне с хормон, изтеглен от хипофиза на мъртвец, който е най-качественият, е този, който виждаме при Конър Макгрегор, като си щупи крака и реши на 30 и нещо да зоби хормон в големи дози. Ами не порасна нищо в него, освен главата му, минавайки от това в това. Знаеш кога съм роден? Кога? 86-та. Стига, бе. Да. Какво се е случило четвърти месец на 86-та? Нямам проста. В Чернобил. Тогава ли е бил? Аз всъщност не знам кога е бил. И когато чух твоята история, аз знаех, че това можеше да бъда аз. Това можеше да бъда всъщност, аз. Всъщност, да. То се е случило на теб, а не на мен. Може би защото ти можеш да го издържиш, а аз не. Аз искам да живея един нормален живот, както всички останали. Аз съм се притеснявал дълги години от това нещо. И в един момент се пречупих. Как, защо? Защо трябва да се затварям в себе си? Някой път се сривам аз. Сам. Кога разбираш, че си различен? Още бях в училище, може би 4-5 клас. Тогава почнахме, нали, вече да ходим по лекари. Почнаха да ми правят изследвания, аз съм стоял 3 месеца в болница. Децата могат да бъдат много жестоки. О, да, да. Съм бил още на 3-4 годинки, се забелязали, че не съм растяла, както трябва. И са казали в пубертета, че съм щял да дръпна. Да, обаче идва вече 6-7 клас, нали, ставам вече 10-11-12 години. Трябва да дръпна, обаче не се случва. И се почва. Болници, лекари. Аз 7 години съм бил на инжекции. Всеки ден. Хормон, растежен хормон. Ти имаш проблем с това, че хипофизата ти не отделя хормон на растежа, да. И трябва да го приемаш външно. Да. И ако това се беше случило по-рано, т.е. ако докторите... Да, бяха диагностицирали по-рано, може би ще да има по-различен изход. Да няма тези мъки, да няма... Знаеш пак в болницата на какви неща съм се нагледал. На други случаи. Имаше едно момче, той беше 2 метра и кусур висок. На него пък му бих инжекция, за да му спрат растежа. На 6 годинки имаше момиченце с цикъл. Айде бе. Да. Страшни случаи има, човек. Ти в семейството нямаш някой с подобно състояние? Не. Заключението логично е Чернобил. Да, определено. А ти продължаваш ли в момента с хормона? Не. На 18 години спрях да го ползвам, защото е много скъп. Е, какво значи? Ти си здравно осигурен? Няма значение. Каста не го поема. Дори хапчетата, които трябва да пия за хипофизата, не се отпускат по здравна каса. Аз трябва да пия хапчета цял живот, което аз едно хапче не съм изпил. Пушене? Не. Алкохол? Цигари, алкохол, кафе, жени, не. Съвсем нищо? Съвсем, да. Ти пропускал ли си клас заради година в училище? Еми, пропускал съм, да. 8-ми клас, там го взех. Коя болница? Тя е една специална детска. Какви си ти спомените оттам? Мрак. Черен мрак. Много гадни. Постоянно инжекции, постоянно ти взимат кръв. Знаеш, че аз съм стоял по 8 часа, е така, едно легло, с 4 игли тук по мене и така стоиш 8 часа. Как обществото ти реагираше? Имал ли си обиди? Нормално реагирало. Някой път, нали, казва, че съм по-дребен, по-нисък. Други път ме сравняват с жена. Викам, кое женско видяхте в мене, като съм облечен в синьо специално заради това. С жена. Казва, че съм жена. Някой явно не ме разпознават, не знам защо. 15 години имах телка. Втора категория 80% намалена трудоспособност. Месечна, да, имаше пенсия. Колко? Еми 200 и нещо лева беше. Но след 15 години решиха, че аз съм се оправила. Решиха, че ще ми намалят процента от 80 на 40. Като аз нямам промяна, аз съм си същия. Аз отидах, обжалвах, след обжалването ме върнаха втори път на телк. Оттам ми даха 0%, че нямам инвалидност. От 80, да се върнат на 80. Да, от 80 станаха 40, накрая станаха 0. Обжалвах, казаха, че всичко е точно, аз я досах и им казах, до тук с вас, изкарах си C категория, след една година изкарах C плюс E. Първо започнах в една фирма за пътни знаци. Там правих пътни знаци. Професията се казва апликатор. Ами бях доволен, ама 2009 дойде кризата и се наложи да напусна, защото 6 месеца не сме взимали заплата. Почнах да се занимавам с реклами. Цяло Илиенци сме го лепили ние. По-голямата част. На магазини, работни времена. Каква ти е била заплата? О, слабо. 7-800 лева. Бях в Спиди 7 месеца и там стана една друга случка. Ударих си главата е тука, в служебната кола. И имах 3 месеца мозъчно стресение. Куда ми аз се скривих ламарината на колата. Отварям вратата и дръвно се качвам и джаз. Карах целия ден. Обаче по-на време почва
вече се гади и има лента, нали, на която се движат пратките. И аз се хващам за лентата и целият склад пред мен почва е така да прави. Виж, той почва да мърда. Ти стоиш на едно место и пред тебе картинката мърда, разбираш. Тогава се карахме с шефа, защото вика, какво ти е? Викам, нищо ми няма, викам, утре най вероятно няма мога да на работа. Е, на тебе мен ти се работи. Аз следвам си стоя на краката, разбираш, склада пред мен и гадая целия. И така, скарахме се, напуснах. Преди няколко години две в едно трагедии удрят 7-членното семейство на Бойко. Първо, махат мотелка и оттам държавната помощ. Добре си, бе, давай напред. Но да се изненадваме ли за това отношение у нас? Какво е коствало на всичките тези хиляди души да дойдат тук? Хора, които имат проблеми във всяка една секунда от своето съществуване. Друго е по-ужасяващо. Късо съединение пали посред нощ малката къщурка и за 15-тина минути всичко материално, за което 7 души някога са работили, изгаря. Просто изгаря. Пари, документи, мебели и най-вече покриват над главата им. Просто го няма. Те са на улицата. Вечерта лягаме да спиме. Баща ми тогава още беше жив, Бог да го прости. Той спи в отделна стая, защото много хъркаше. А зад неговата стая имаме барака с проточно бойлерче. Бойлерчето е залепило релето и нощеска, като сме легнали да спиме, почва да се пали. Той си мисли, че някой почва да ни обира. Но понеже беше трудно подвижен, чука на стената, той вика, нещо става отзад. Наши излиза и вижда, че всичко гори. Влиза обратно вкъщи и казва, и събуждане всички, вика, гориме, ставайте излизите. Ние излезахме по пижами, човек. 7 човека навънка и да виждаш къщата пред тебе как гори и за 15 минути като факло. Изчезна. Звъниме на 112. 112 казваме адреса. Те вместо в село Балша пращат пожарната на улица Балша, която е в Иван Вазов. Комшиите се събуждат, чува, че нещо става. Бързо вода. Отиваме, няма вода. И си изчезна къщичката. Осигуриха ни контейнер от пожарната. 3 месеца стояхме на улицата в един контейнер. Контейнер, човека. Такъв да, товарен... Да. И си живял в контейнер? Еми, къде да живееш 3 месеца? Пак 3 месеца, защото дигнахме бързо къщата. Всеки отиде тегли кредит. Намериха а как се... Чакай. Как 7 души живеят в контейнер? Не питай. Контейнер е от 2 стаи. Слагаш по 2 легла от тук и от тук и спиш. Е, да. Добре, има общински жилища и да се помогне по много по-адекватен начин. Трудно, нали си казвам, всички сме с кредити в момента. Да ви изгори къщичката, която и без това не е нещо луксозно. Която си строил цял живот. Да. Ти не почваш от нула, почваш от минус много. От минус много, да. Ние хората като Бойко просто не ги виждаме. Но не защото ги няма, а защото смазани под тежестта на съдбата и нехаещата държава не излизат и живеят в самота и изолация. И точно на това госта ми казва не, няма да се предам. Напук на проблемите ще говоря, ще съм пълноценен и дори ще създам свои каналчета, в които да разказвам за себе си, такъв какъвто съм. И почва да кара тир. С абонаменти и натискане на камбанката побеждавате алгоритъма и вместо него решавате какво да гледате. Както и помагате на канала да се развие. Всеки човек има значение. Така, ето го нашето камионче. Проверяваме. След което разюри. Ето банда. Вече на камиона. Ето я майнката. Иска да взема камерата пак. Ето и другите. Ето и камиона. Сега ще се наредим багажа, защото багажа е да е по-ста. Ха-ха! Айде, приятели! Стигнахме до Прага. Имам още 5 км до разклона. Значи, имаме самосвал, имаме бетоновоз и после имаме тир. Да. Браво, бе. Те се карат по-лесно от кола. Там отидах и им казах, вижте какво, нямам никакъв опит. За първ път се качвам на камион, но пък имам огромното желание да се науча. Те ми даваха шанса да се науча. Колкото не е това чудо? Това за на 15. Пълен може много да носи. По закон е 32. Ама... Имаш ли любима марка? Имам, естествено. Коя? Скрания. Най-любимия ми камион е Renault Magnum. От Сканията, кой е топ модела? Е, 730S, разбира се. Извинявай.
Все едно ми каза S-класа. Най-малкият човек с най-големия камион. Защото по българските фирми ни казват едно на интервюто, пък после става друго. Не дават същите пари, които казват. 80 евро сме на ден. Няма значение, спиш ли, караш ли, събота ли, неделя ли. Фирмата, с която работиш, колко камиона са? 1600 камиона са. А българска фирма? Да. Айде бе. Имат над 2000 работника, шофьори. Един тук ме напсува, че съм бил взел лентата за една минута, въпреки че пред мен имаше трафик. Свиркаме, напсуваме и аз го напсувах и поживо поздраво се разделихме. Първо толкова заседяване, имате проблеми всички. Има. Почти. И сърдечни, и повечето, и килограми. Аз дали ти се чуда как не си качил килограми. Е, при мен от... няма как да стане. Що? И заради заболяването. Той си иска да кажеш, че можеш да си ядеш каквото искаш, колкото да, искаш, не да, да кача. Да. Това не се нарича проблем, само да ти кажа. Проблеми са такива като мен, дето казва месец. Те всички дете, ти как мога да дадеш от някой ресторант или да пиеш кола? Викам, че чо, какво ми е? То е вредно, викам, нека е вредно, бе, няма проблем. Взимам си задължително. Имам си консерви, сиренце, кашкавалче, саламче. Само спане в камиона. Така ли? Да. Ти какво смеш, ти ходи на хотел ли? Да. Не, спиш на паркинга в камиона. Не, тоест ти имаш 2 седмици спане в камиона. Да. Точат нафтата, ти вземат нещо от таймаркето. We follow one Bulgarian lorry. The first group manages to open the door. So you can see he's just closing the door there, but there are some and seconds later, even before we were back in the car, they were past us and onto the track. Защото ремаркето, колкото да е пломбирано и заключено, брезента е... Режеш го и си имаш каквото искаш. Let's just show you these incredible pictures that we've had from our helicopter, and these show what is happening in Calais, where lorries are either stationary or slow moving. Проблемът е в Англия, защото магистралите си има така. И аз очудих първи път, викам. Стига в Англия, влизаме, баси се, едно съм в България. Хе, здравейте, приятелчета. Много давно не съм качвал нещо в TikTok. Аз съм вече само на първи курс. Разтоварих, натоварих. Дрезден, Лайпциг, Германия. И то това ти е втори TikTok. Първият ти какво стана с първи? Първият ми стриха. Защо? Защото ме докладва, че съм на под 18 години. Аз това не мога да разбера, тия модераторите деца на TikTok. Толкова ли нямат? Добре. Тук приготвяме багажа. Това е преди първия курс. Това е преди първия курс, да. Тук спиш по 2 седмици. Да, тук чува, отгоре на второто легло е багажа. Да, тук търсиме камиона. А, ти отиваш и не знаеш кой е камиона, който са ти дали. Да, те си ми дали и само на Viber, получавам само номера на камиона. Тук е момента да се раздявате ли ти хареса? Да, това е много емоционален момент. Това е нещо, което ти с месеци си си обучавал, нали, за това нещо. Читал и си го искал и това е момента, в който ти си го правиш на клипче, да. Първия ти курс. Това е майка ми. Ето бала, намерихме камиона. Това е племеницата на аз. И малкото сладурче мое. Това е внучката ми. Ти нищо не знаеш какъв ще ти е тира, нито марка, нито... Нищо не знам, аз получавам само номер. Даже дори... Ева си яко. Отиваш, казваш номера на камиона, дава ти ключа и почваш да го търсиш с паркинга. Чакай, сега ще я знам. Ето камиона. Малко... Подписваш приемно предавателен протокол. Да. Това е какво става? Еха. Ама какво трябва да се случи, за да ти дигнат парите? Трябва да караш. Трябва да си караш часовете, да си уплътняваш работното време. Хубаво, как се казва шеф, ще не е към... Христо Христов. Господин Христов, това е неговата мечта. Нали в крайна сметка, да. Това е твоята мечта? Абсолютно, това е моята мечта. И господин Христов, оценете своя служител. Аз като ваш колега работодател, макар и в много по-малки мащаби, мога да ви гарантирам, че е много трудно с намирането на качествени хора и това, че вие имате такъв човек, който може да каже някоя добра дума за вас, което за шеф трудно се казва, трябва да бъде оценено подобаващо и по възможност финансово. Аз си благодаря, че те са ми дали шанса. За всичките си десетки клипове с разкази за живота му, едно нещо той никога не е признавал. Твърде лично е, твърде рядко е и е твърде болезнено. Днес това щеше да се промени. Днес щеше да събере сили, да поеме дъх и да го признае.
за 37 години да не си докоснал жена, да не си усещал аромата й, кожата й, устните й, присъствието й, да не може да изпиташ страстта с нея и да имате дете. Може би това е в пъти по-тежко от липсата на ръст. Но може би тъй както слепеца изостря слуха си, така и неговата емоция, вярност и чистота ще свръхкомпенсират тази липса и могат да направят някоя жена много, много щастлива. Затова търси се. Ако ти си някъде там и си готова на платонична, но истинска връзка с едно невероятно и чисто момче, ще оставя специална връзка в описанието именно към него. И така някой ден може би ще си обичана, както друга не е. И в следващото гостуване ще разкажа една вече щастлива история. Вашата. Ти имаш ли други проблеми, освен ниския ръст, свързани с ниското производство? Да, има доста други проблеми. Примерно костите са ми слаби. Примерно като трябва нещо да натегнеш, примерно гачен ключ. Така. Да натегнеш и в един момент просто усещам как почва да ме боли. Да. Друго нещо? Има, ама вече там са твърде лични нещата. Разбрахте. Не, всъщност ще ти кажа. По-добре, няма смисъл да го крия. Говорим за половата система. Mm-hmm. Няма такава. Аз няма как да имам жена, няма как да имам деца, няма как да имам семейство. Това трудно ли е за преглъщане? Еми, беше трудно, да. Доста дълго време беше трудно за преглъщане. Това равносилно ли е на твоя невъзможност да имаш другарче до себе си? Еми, да. Дали има на този свят жена, която би те приела такъв и... Няма представа. Ти искаш такава жена? Еми, що не? Разбира се. Нека да пробваме. Нека да пробваме, нека да го обявим. Нека пък да кажем, че ако имаш жена, която те оценява такъв, и какъвто съм, такъв какъвто си и с ограниченията на тялото, които имаш, и с сърцето, което имаш, и готовността да отдадеш любовта си на тази жена, Що па да не? Това за първ път го казваш. Абсолютно за първ път. Мисля, че ще има жена за теб. Значи все още има добри хора на този свят. Имаш ли опит някакъв с жена? Не, никога. Пробва ли си да направиш първата крачка към някой или... Не, може би все още нямам сили за това. Ако може да се случи такъв тип връзка през това ти гостуване, това ще е нещо много голямо. И аз ще съм много, много, както много щастлив. Както съм емоционален, не? Това ще е нещо много, много голямо. Дано, дано. За абонатите в Patreon, благодарение на които този канал е създаден и съществува. Доста, доста неща. Първо, целият емоционален разговор с Бойко в студио Данков. А тук съм ползвал не повече от 1/10 от всичко, което това уникално момче разказа за себе си. Немски автобан, караш тирчето и слушаш какво? Гангста Парадайс. Задължително. Как става всичките часовници да спрат точно в 3 часа, ама точно. Нали знаеш как имаш едно чувство, че някой те следи, че някой те наблюдава? В момента, в който се обръщам и поглеждам в небе, сила има. Убедил съм се в това. Това е положението, бамба. Какво правим сега? Обърках се малко. Обранец съм се пак. Ще се посмеем, ще си поплачем и ще си вдигнем духа. Стана фал. Много от моите колеги пък са в членове в твоя канал. Всеки месец казват, ама стана най-големия, давай най-големия към добре. Ако можеше да замениш тялото си с тяло, което е на стандартен човек, би ли? Ако намерим булка... Там ще е. Това ще е нещо много голямо. И аз ще съм много, много, както много щастлив. Както ще съм емоционален, не? Това ще е нещо много, много голямо. Дано, дано. Освен това, до дни на ваше разположение ще е клипът Спекула, създаден от нула за имотните възходи и балони по цял свят. Америка, Китай, Европа. Навсякъде е различно и много интересно. Историите ще помогнат да се ориентираме това в България сега балон ли е или естествено развитие. А до дни нов материал отново за вас. Новата генерация AI оръжия. Или с какво ще се води войната на бъдещето. Жокер, дронове и изтребители, управлявани от изкуствен интелект, са най-малкото. А на ваше разположение са още новините на Цанов, както и всички разговори с гости в студиото. Приятно гледане! Та
тая среща исках да завърши по един специален начин. Да го попитам за една негова мечта и ако е по силите ми, да я осъществя. Но изненаданият съм аз. Казва, щастлив съм, пълноценен съм. Нищо не ми трябва. Но и аз имам изненада за теб. И ми вади тетрадка с изписани 33 имена. Като разбрали, че ще ми гостува негови колеги шофьори на тирове, фадроми, бетоновози, булдозери, се събират в тайна конспиративна група. Всеки вади пари и накрая ги дават на Бойко, така че още по време на разговора да ги предаде на Вели. Момичето, за което разказах в предишен епизод на Доброто е заразно. Аз бях от ученичка, вече студентка. И така един ден разбрахме новината, че диагностицирахме с рак. Две операции. Две операции за спасяване на краката. Ходене по мъките от кабинет на кабинет. Трудно влизане в болницата, първото, което е. Трудно излизане. Обаче... Отношението беше под всякаква критика в повечето болници. И повечето лекари ни подмятаха от кабинет на кабинет, за да си изтрушат ръцете и де-факто да не се занимават. И нищо не казва. Питаш, не казва. Потърсихме помощ в чужбина, защото тук системата е много мудна. А просто тумора е агресивен и се разраства много бързо. За много кратко време расте доста, с сантиметри да кажем. Тук никой не се нема да ме оперира заради големината на тумора. И за това пак една от причините е да потърсим помощ в чужбина. На Доброто е заразно, исках да кажа. Така. Са събрали едни пари. Кажи верно. Искаме да ги дариме. Трябва да прочита едни имена. 33 на брой. Всеки е дал по 100 лева за каузата. Денис Кадиров, Адриан Георгиев, Пламен Георгиев, Теодор Христов, Венелин Велчев, Димитър Горанов, Никола Стойчев, Валентин Димитров, Бизи, защото на понеже у мен е 3300 на мен кефи като сума, аз ще дам още 200 от мен, ще стана 3500. Ех. И ще ги дариме. Вау. На Фели. Видях се от моят клип? Да. Вау. Ето сега в този момент ще ги даря. Пред вас. Вели е момичето от клипа, мисля, че при Ивайла Бакалова беше клипа, в което кикбоксьора дари сумата от битката си и отида да я снима лично. Да. Държавата в твоя случай не дава нищо. Да. И сега ти си този пък, който помага на момиче, за което днес държавата не дава нищо. Момчета, нямам думи. Не знаем коя радиоактивна частица от облака в Чернобил е достигнала до страната ни и е увредила Бойко. Но се чудят дали пък и на нас не ни трябва малко радиация, щом това е ефекта. И нашите сърца малко да оголеми, и нас да направи малко по-човечни.